Пишете в коментарите дали ви стресна. Добре, както и да е. Сега ще пробвам нещо. В момента съм на почивка, четвъртък, 23-ти. И... сега ще пробвам нещо. Взех се готова. Взех се това черепче. И то тук топло. Да. Аз съм топло. Сега искам да пробвам нещо. Ще сложа слушалките и ако се чува по-добре, ще е много хубаво. Така, нещо си, не съм с слушалки. Сега ще бъда. Нещо си. Да. Който любител на Орео, да, пиши в коментарите, дали обича Орео. Този, който не знае какво е Орео, ще ти го покажа. О, Габс. Ето, тук го счупих. Не смислите, че и така. Добре. И... какво мисля да е клипа? О, забравя. Ето го моя. Чакайте. Моето легло. И да, баща ми спи на същото легло, само че на друго място. И чучо ми, да, също чучо си. И в събота по принцип стръгваме. Но ще ходим на басейн, затова че ако този клип събере 10 лайка, ще има повече клипове. Ако не вярвате, е така. И сега се едно свър, сте прегледали клипа и о да, правя лайк, ама няма, нали, няма лайкче за мен. О, и ако имам 10 абоната, ще празнуваме. Аз имам единствен абонат. Може да има повече, съм виждал. И да. До скоро. О, също може да снимам скоро и на това бебче. Не знам. Май съм снимал. Да, снимал съм. И някакво друго да кажа, вече 2 минути клипа. 3 минути и 2 секунди, 3 секунди. И искам да кажа на някои. Тези, които си губят цялото време в YouTube. Разбирам по... айде, 3 часа на ден в YouTube. Най-малко. Е нормално. А някои по... добре. Това няма значение. Ако можеш да умахна... опагам, стягам, бага. Добре, както и да. И до скоро. Аз бях Иван. Не, Иван. Аз съм Иван, не на Вин. Чакай малко. И... аз не съм Иван, аз съм Нави. И да, това е от мен. Чао, кажи чао, черепки. Чао! Добре, както е. И до скоро. О, преди това, вижте емоджито. Аз съм емоджите по колко му смях. До скоро. 4 минути. Няма проблем.